Председателят на парламентарната група на Има такъв народ, Тошко Йорданов, изключи вариант партията на Слави Трифонов да преговаря с останалите три формации в коалицията, за да продължи управлението. Какво ни очаква правителство на малцинството или предсрочни избори? Това коментираме сега заедно с политолога професор Мария Пиргова и социолога Добромир Живков, който очакваме всеки момент също да влезе в разговор. Добро утро, казваме. Добро утро. Добро утро, професор Пиргова. Стана ли ясно всъщност каква е причината за да Слави Трифонов, за да изтегне министрите си от коалицията? Дали това беше темата с Северна Македония или парите за пътища? Ами, причината аз я виждам в по-широк аспект, по-широк контекст. Причината е това, че управляващите преди партии ГЕРБ, ДПС, така по-старата гарнитура, тя има много висока легитимност. Тя не просто опозиция, тя е структуроопределяща. ГЕРБ и ДПС продължават да са структуроопределящи в страната. Продължаваме промяната и другите, които са за промяна, всъщност имат много по-слаби позиции все още. Да не говорим, че Да, България и БСП са между двата модела на ГЕРБ и на Продължаваме промяната. И в този смисъл Продължаваме промяната дърпа еднолично напред и доста изолирано. Слави Трифонов се прояви в предишните два парламента като провокатор и в момента се проявява също като провокатор, защото въпросът с строителните фирми би могъл да се реши. Той не беше и така остро поставен от Гроздан Караджов, както изведнъж той напусна Министерски съвет. Така че мисля, че това е едно безотговорно поведение, което обаче е дълбоко мотивирано с това, че трябва да запази стария модел на преразпределение. Стария модел на инхаус, на обществени поръчки, стария модел на това в банковата система, например, след влизане в еврото да има едно рефинансиране, което евентуално да се управлява от кръгове около ДПС. Там въобще се разпределят роли на много по-дълбоко равнище, отколкото ние виждаме и се занимаваме тук с неща, които са на повърхността. Заедно с това просто хората са останали абсолютно изолирани с техните интереси. Представете си 2 милиона и половина пенсионери, абсолютно безгласни в това какво ще стане с техните пенсии, с този бюджет, ще останат ли с същите пенсии, как ще минат през този период. Аз се разсъждава за фирмите на Гроздан Караджов или там на Бойко Борисов и други неща, които нямат отношение към социалното положение на може би 3 милиона души в тая страна. И в този смисъл политическият ни елит е ужасно безотговорен. Той ще бъде наказан, но за съжаление ще трябва много време и вероятно много правителства ще минат, докато модела се поизчисти. На всичкото отгоре този модел е и пазен като така куче-пазач от главния прокурор. От тук насетне, дали всъщност можем да говорим за конфликт, разлика на позиции, които са контрастно различни, или всъщност виждаме една подготовка за избори? Позициите са контрастно различни и подготовка за избори сякаш има. Тук вече динамиката е много интересна. ГЕРБ вчера реагираха умерено, така не бяха особено въодушевени на пръв прочит, което е интересна реакция. Също така опитаха се да върнат отговорността към Продължаваме промяната, самото правителство да потърси и да поиска вот на доверие. Тоест, за момента очевидно тактиката в поведението на ГЕРБ е да изчаква развитието на ситуацията, да вероятно дори да изчака още по-ниска точка за това управление в ситуация, в която да се вижда, че наистина той е блокиран много сериозно, както се вижда и вчера в комисията финансовата, където актуализацията на бюджета не успя да мине, се видя какво е точно разделението. Има такъв народ, гласуваха въздържали се, докато ГЕРБ и ДПС и Възраждане, разбира се, бяха против. Така че тук има посока определено към избори, но
Договорки вероятно текат в момента какво да бъде евентуалното следващо управление на страната, но от друга страна заявката и на Има такъв народ за правителство експертно или на националното спасение също може да бъде избор на политическата класа по-настоящем. Всичко това зависи как се очертават, как ще се очертава разпределението на силите именно в парламента. Но трябва да си кажем, каквото и да било правителство на националното съгласие по-настоящем в тази криза, означава още по-сериозна, бих казал, политическа безотговорност, още повече, бих казал, спиране на каквито и да било реформи в нашето общество, които в края на краища би следвало да ни приближат към едно по-светло европейско бъдеще, според мен. По-голяма ли е вероятността да имаме правителство на малцинството и знае ли Кирил Петков откъде ще дойдат тези 12 гласа? Голяма е вероятността за няколко месеца да имаме правителство на малцинството. Надявам се, това ще помогне на гласуването на бюджета, но не повече. Значи, там въпроса и с КОМПИ, и с съдебната система, който е най-важният, той фактически ще бъде блокиран и спрян, което е една от целите на ДПС в момента. Казвам ДПС, имам предвид Слави Трифонов. Слави Трифонов е напълно така марионетна формация, която аз виждам само в ролята на провокатор. Да, ще има правителство на малцинството. Тези 12 гласа, аз се надявам, че в останалите 120 депутата извън това мнозинство, вече малцинство, ще има хора, които ще бъдат заинтересовани да има подкрепа за пенсионерите, да има подкрепа за младите семейства. Това, което Корнелия Нинова непрекъснато говори, то не е много голямо, но е важно за определен слой хора. После ние виждаме непрекъснато представители на елита, които казват, ма няма проблеми, ние ще се справим, всичко е наред, какво като останем с стария бюджет. Ми нищо няма да се наруши, какво пък толкова. Но извинете, това са 100-200 лева за пенсионери повече или по-малко. Как могат да говорят, че това са малко пари? Как могат да говорят, да, ние с вас ще се справим, но тази половин година, една година, след кризис и след COVID, в момента сме толкова нестабилни. При положение, че икономиката върви добре, при положение, че пари има, при положение, че 2 милиарда лева са изплатени, т.е. дълга е по-малък с 2 милиарда лева, отколкото в началото на годината. И бюджета по възстановяване на за какво също говорим? Това, разбира се. Обществото се заблуждава от гледна точка на това, че не трябва да се дават повече пари. Един консерватизъм цари, ама такъв икономически абсолютно грозен. Но от друга страна трябва популизъм да кажа в края на краища, че наистина разходите, които предвижда правителството, в края на краища те целят всички. Наистина трябва да има малко по-таргетирана финансова политика по отношение на подпомагането на българските граждани, специално тези, които са, разбира се, най-социално слаби и с най-ниски доходи. Докато това не го виждаме, някакси се получава една така обща политика, покриваща всички социални слове, което според мен не влияе добре и освен това, чисто според експертите, финансисти, допълнително налива в така вода в инфлационната мелница, да го кажем. Да. Но ако икономистите са десни, но искат ляво егалитарно разпределение, да, на всяка цена. Да, бюджета винаги има какво да се каже за него, но това противоречие всеки от тях казва. О, на кълпак се раздава. Нали? А не трябва така. Трябва по-социалистически. Смятате ли обаче, че ще има съпартийци на Слави Трифонов, които ще подкрепят един такъв кабинет на малцинството? Според мен, да, ще има въпроса колко ще бъдат едно. Първо все пак трябва да погледнем, според мен, малко по-отгоре, защо се случи точно сега тази стъпка. И аз оставам с усещането, този бюджет на Министерството на регионалното развитие просто е формалният повод за да се пристъпи към излизане от коалицията от страна на ИТН.
Първо, изглежда, че Македония няма да може да бъде, или поне за момента има такива индикации, че няма да може да бъде линията на атака, която се очакваше да бъде решението за евентуалното вдигане на българското вето върху преговорите на Република Северна Македония. Второ, задават се, както споменах и преди малко, европейското финансиране по програмата за възстановяване. Плана за възстановяване, плана, да. Точно така. От друга страна започнаха да се започна лека по лека подмяна на администрацията, т.е. процеса на смяна на второ ниво, да кажем, на администрацията и промяна вече на предишния управленски модел, вече малко по-надълбоко също започна да се случва. Започна да се стабилизира постепенно сякаш правителството, въпреки че в общественото мнение това не се вижда. Идва времето и за някакви стъпки, които са в посока съдебна реформа, реформата в КПКОНПИ. Точно сега беше прозореца времевия сякаш, в който беше удачно и беше крайно време да се случи това нещо, защото така ли, че то щеше да се случи и да се бламира поне с тези неща, които внесаха от ПП за закона за КПКОНПИ и специално персоналната кандидатура на господин Рашков за нея. Тоест, влиза се в тази голяма тема за възстановяването на справедливостта в българското общество, за възстановяване на съдебната система в частта и тя да гарантира именно тази справедливост. Това естествено изисква реформи, но тези реформи очевидно са гледани от различна перспектива от различните политически сили и малко или много се получава по-настоящем тежката схватка, тежката битка между предишното управленско статукво с това, което е в момента. И ключа, както виждаме, се оказа по-настоящем има такъв народ. Ако няма обаче актуализация на бюджета, ако нямаме тези антикризисни предвидени разплащания към доста социални групи, какво следва от там насетне? Ами следва това, че предвидените мерки, например, за реакция на цените на горивата, няма да се случат. Пенсиите няма да бъдат увеличени с 10%, което никак не е малко. Данъци няма да бъдат приспаднати на млади семейства и така нататък. Това са социалните мерки, които са важни. Няма да има нулева ставка на цената на хляба. Колкото и да спорим, ще падне, няма да падне. Все пак се слага една преграда пред растежа на цената на хляба. А ние не знаем какво ще стане с храните на есен. Всъщност, постъпва се корпоративно и крайно безотговорно при предстояща криза. И то вече хранителна криза. Не просто COVID или някаква такава друга хранителна криза, която ще удари целия свят. Кой ще спечели от това нещо? Има такъв народ, но сели наясно с тези последствия. Печели стария модел, печели ДПС, печели ГЕРБ. Още повече в медийното пространство присъства много по-голямата защита на стария модел от гледна точка на това ми те младите, нали, не се справиха, бюджета не е домислен, не знам какво. Това винаги може да се говори. Въпросът е, че тази реакция срещу Продължаваме промяната идва и от това, че те не можаха да представят себе си, да комуникират с други партии, да намерят подкрепа повече дори в профсъюзи, дори в работодатели. До някъде в работодателите, да, но не успяха да се впишат. Те останаха като харвардците, които са доста изолирани и изглеждат дори самонадеяни, което също дразни. Кой ще спечели? От тези последствия? Ще спечели ДПС и ГЕРБ. Ще спечелят големи корпоративни субекти в енергетиката, в как да кажа, в големите фирми. Не знам дали, примерно, Лукойл ще бъде принуден да си плаща данъци или не. Борят се корпоративни субекти за техните си интереси. Корпоративни субекти, партиите представляват тези интереси. Те не представляват хората по никакъв начин. Те дори не представляват себе си, защото корпоративните субекти плащат на партиите много повече, отколкото на тях им плащат
парламента, например. Това, което заяви обаче Ива Митева от Има такъв народ, е, че те не са искали и не искат нови избори, а по-скоро ново правителство в този парламент. Да. Само че как би изглеждало то? Разбира се, че не искат нови избори. Те са буквално на ръба на 4% бариера, поне по настоящите проучвания, не само нашите на MarketLinks. Затова от тази перспектива решението ни не изглежда като политическо самоубийство в край на краищата, което в някаква степен, според мен, приближава нашите анализи към това, което професор Пиргова каза с идеята, че това не е самостоятелен политически субект, така или иначе. Тоест, ако ти си една нормална партия, ти трябва да имаш и перспектива напред, да имаш стратегия, да имаш ценностна база, да имаш някакъв вид демократична структура, която да взима решения. Повечето от тези неща не може да ги открием в Има такъв народ, което, нали, малко ли много затваря. Не искат избори, сякаш и другите партии не искат, но такъв тип, аз споменах, управление в момента по никакъв начин не би помогнало на България. Управление, което да е широко подкрепено, а честно казано, аз виждам потенциал то да бъде подкрепено от следваща четворна коалиция и тя да бъде ГЕРБ, ДПС, Възраждане и ИТН. И с техните гласове пак е възможно да мине едно такова правителство и нищо чудно това да стане. Евентуални обаче нови избори, как би се пренаредил пъзела в парламента и съответно новите формации, които са на Стефан Янев, на Майя Манолова? Възраждане ще имат ли повишаване на техните? Възможно е Възраждане да провотира най-много, защото Възраждане печели от тази обстановка. Партията на Стефан Янев вероятно ще влезе. Майя Манолова може да влезе на този фон вече, но парламента ще бъде с повече партии. Аз виждам сега, ако няма избори, едно доста така ясно навлизане на ДПС във властта отново и все повече. Следващите избори ще доведат до един по-парцелиран парламент. За съжаление, с същия елит и състав, който познаваме и който няма да се разбира, който ще представлява фирми и няма да представлява хора. Тоест, нашия политически живот вече е обърнат към корпоративните интереси. За никаква политика не става дума. Ние като отиваме да гласуваме, да, гласуваме за партия, но ние всъщност гласуваме за корпоративния водач на тази партия. И тук вече тези връзки много трудно се разкъсват. Ще мине време, докато се справи политиката с съдебната система, с Иван Гешев. Просто ще минат няколко правителства. И през това време ние ще си оставаме бедна, разпокъсана и страна, изглеждаща непрекъснато в криза, без да е толкова кризисно положението, защото икономиката върви добре, но ние ще се чувстваме в криза. Ние ще чувстваме нестабилни, защото това идва отвън от пространството. Възраждане ли са тези, които ще получат повече гласове? Аз не съм сигурен, че те ще получат. Да, те може би ще повишат резултата си. Естествено, всичко, което казваме в момента, е силно спекулативно, защото те първо ще се преструктурира в някаква степен политическото пространство преди следващите избори. Пък и не знаем кога ще бъде то все още те, нали? Дали ще бъдат тесен или може би и по-натам. Възраждане, но на Възраждане излизат конкуренти на политическия пазар. В този смисъл формацията Български възход е именно такава и там има вече делене на територии, условно казано електорални територии от страна на Възраждане и на господин Янев и неговата политическа сила. Така че там това ще спре според мен в някаква степен очаквания възход електорален на Възраждане. Но в цялата картина и тук по-скоро бих опонирал в някаква степен професор Пиргова, трябва да кажем, че 2020 година протестната вълна, лятната, зароди и генерира много силна гражданска енергия за промяна. И не случайно Продължаваме промяната, използва тази вълна по един доста сполучлив маркетингов начин. Тази енергия не е загубена. Това все още е дневния ред на обществото. В този смисъл политиците и политическите партии, каквито и сметки да правят,
трябва да имат предвид, че мисля, че ние сме постигнали и сме надскочили една критична точка на гражданска мобилизация, имам предвид обществото ни, в която или отвъд която вече всъщност всякакъв тип съмнителни и политически проекти или коалиции, които биха отдалечавали България от европейския и път и избор, биха били много остро атакувани от улицата. Да, това ще породи много силно социално напрежение. Да, това ще доведе вероятно и до нови турбуленции. Тоест, не се вижда на хоризонта да имаме стабилна политическа управленска формула, поне за следващите няколко години. Ролята на президента, видяхме, че охладняха сериозно отношенията им с коалицията. И той беше доста критичен в моменти към тях. Това беше една от сериозните грешки на Продължаваме промяната, тъй като президента най-малкото беше техен гръб, много важен политически гръб. Те решиха, че могат и без него, защото са по-либерални, по-знаещи, може би, и тръгнаха към някакви персонални промени. Развалиха отношението, което също е голяма грешка. Президента, според мен, ще стои стабилно и това е фигурата, която носи стабилност. Дори ако трябва да се отива към служебно правителство, вече сме минавали през служебно правителство, избори и така нататък, и пак ще минаваме. Аз много се надявам колегата да е прав и тази енергия към промяна да не ни е така напуснала. И мисля, че ще е така. Особено на фона на високи цени и на фона на тая безотговорност у политиците, която вече е едва търпима, вероятно ще се стига и до намеса на улицата, на протести в най-положителен смисъл. Но пак искам да кажа, че след 12 годишно управление, почти диктатура, без улицата, без натиска на хората, ние няма да можем да минем на други нива. Просто трябва енергия, още енергия. Много благодарим за този разговор. Добромир Живков, социолог Добромир Живков и професор Мария Пиргова в студиото на България сутрин.